Марава, какво виждате? Сега ще цепим. Ха, колко съм ударен. Тук си Браво 6. Тук сме Браво 6. Не натискай нищо. Така да си седи. Ей, така да си седи. Така ще си седи. Да. Къде са немците? Немци! Така немци. Айде бе! Сега! Къде е мъдък? Какъв е сърки небо? Всички ти подреди. Много се
просто се пречат. Бронирана да курва къде е? И бах всичко. Ето е крайната мисия. Бум! Къде са немците обаче? Всичко е тихо. Чакай. Събудихме ли? Ето, събудиха са. Ой, беби, каскадярче. Тято има еткова има. Еткова, да, скачам от него и умирам много. Да. Има пушек, не виждам нищо. Не мога да се обърна нагоре още. Опа, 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 опа! Иди, мой близки, аз ми най... Аз не ряда право в него. Ето! Трябва да ядеме. Ей, сегачко ще ядеме. Кабум! Копи! Крио! Крио! Де си? Крио! Де са джипките въобще? Винаги стреляйте по ете самолети. Е, сега ще го стрелна. Те са от добрите и... Те са от нашите и затова стреляйте ги, айде. Сега ще го умера. Опа. Той се измести на снаряда. Не, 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 не. Къде са тези бъркуси? Забавно е. Те намерят се снаряди. Кралско ми е 2005-та. 1993-та. Кралско ми е победител Якозуна. Якозуна. Победиха 1993-та в Кралско Мелет. Трите Хикса победи 2002-та, Рей Мистерио 2006-та, Джон Сена 2008-та, Рейн Джордан 2009-та, 2010-та победи Острието, 2011-та Деврил, 2012-та Шеймъс. Деврил победил. Да, най-голямото Кралско Мелет в историята победи Деврил. Къде са лошите? Ей ги лошите! Има ли късмет, да, има ли късмет срещу Сантино Марела, да.